Агредо представи на демонстрационни платформи в Южна и Северна България богатото си портфолио в житни култури, спознати и нови сортове пшеница, ечемик и тритикале. Много фермери участваха в откритите дни в село Опан, Старозагорско, Долни Дъбник и село Горна Студена и се запознаха с отличните качества на сортовете, които след няколко години изпитвания се утвърдиха като изключително подходящи за специфичните почвено-климатични условия у нас. Голям е интересът към новите попълнения в листата на Агредо. За тях научаваме на открития ден в Долни Дъбник. Здравейте, скъпи приятели! От името на фирма Агредо започнахме и тази година представянето на портфолио житни култури и портфолио биостимулатори. Като всяка една година и тази година ни изненада с приятни и неприятни моменти, но това е земеделието. Да се благодарим, че природата беше благосклонна към нас и да оженеме произведеното с добри резултати. Обиколката заедно с партньорите, с които представяме откритите ни дни на полето, започна от Южна България, сега сме в Северна България. Навсякъде пшениците ни изглеждат прекрасно и то благодарение на дъждовете, които паднаха. И съм сигурен, че ще бъдат така, с много добри резултати и позитивно настроение ни посрещат и земеделците. Портфолиото с биостимулаторите, Райса Микс като вкоренител се наложи на пазара и все повече така хора виждат, особено в тази студена и дъждовна пролет, си показа качествата като силен биостимулатор и вкоренител за растенията. След това продължихме с продуктите от Naturamin групата, с истинските и мощните аминокиселини. Новото в портфолиото ни е продукта Terra Nova, който се внася незаедно с LAN, течния азот. И вече сме подготвени за новата програма. Имаме новия продукт, почвен подобрител NupTag, който е на база микробиален продукт. Гледаме да попълваме портфолиото и да не го разтягаме толкова много, а да има строго специфични продукти в определените моменти да се използват от фермерите. Портфолиото при житните култури. Основният ни най-търсен сорт е КВС Лазули. Новото, което е зад мене, може да се види, това е КВС Екстаз и КВС Флексум. Нова генетика, както и новия ни ечемик КВС Ескюз, който е с най-висока устойчивост на вирози, което е най-характерно при ечемиците. Предлагаме нови неща, нова 2020-2021 година регистрирани сортове, но както винаги първо ги изпитваме година-две в България, преди да ви ги предложиме за масово използване, за да знаем къде, в кой район, защото има специфики и на някои места определени сортове се проявяват много добре, други по-зле, затова правим райониране на сортовете. В мое лице и в лицето на целия екип на Агредо бих искал да ви пожелая лека и спорна жътва, в която нали, да получите това, което очаквате и да бъдете здрави. Това е най-важното. Благодаря ви!